Магиосниците не си издават тайните, но аз ви обещах да ви разкрия как да накарате кендамата да левитира точно за 60 секунди. Голямата тайна се крие в малкия ти пръст, така че с останалите пръсти хващаш, все едно си държиш нормално тамата. Най-важното е публиката винаги да е странично на теб, за да не види тази подробност. За този трик трябва да можеш перфектно Lighthouse или Lunar, ако ще изпълняваш левитационния Lunar. Балансът с един пръст изобщо не е толкова лесен, затова отдели повече време да го тренираш. Когато отново хванеш тамата, за да приключваш трика, не бързай да махаш малкия пръст, защото другите ще го видят. Постарай се да го направиш, когато изхвърлиш кена и бързо да обърнеш тамата с дупката нагоре. Когато задобрееш достатъчно, вече можеш да си позволиш да направиш и някаква комбинация от трикове. Може да не успееш да го направиш за 60 секунди, но вече знаеш точно какви са стъпките, за да го научиш, а когато го направиш, снимай ни видео и ни тъгни,